Играчките е цветен, но безопасен избор за детската стая. Още сме на вълна цветове в детската стая и днес ще разгледаме вариант, в който основният интериор като цвят на стаята се запазва в монохромна гама. А цветовете идват от аксесуари, декорации и играчки. Този подход е препоръчван от Монтесори и методологията с идеята, че така средата остава неутрална и дава поле за изява на конкретните образователни ресурси или игри. Знаете ли, че и подбора на играчките е важен и също трябва да сме наистина внимателни с безопасността на материалите им. Пак според Монтесори, за предпочитане е да залагаме на естествени материали при самите играчки и не само, и най-често използваният материал е дървото. Тук е важно да вземем предвид две неща, най-малко. Какъв е произхода на дървото? Като би било чудесно да има FSC сертификат, който да гарантира откъде е и как се добива самата дървесина. Друго много важно като фактор е с какви финиши и материали е обработено самото дърво. По тази тема много говорим. Съществуват масла и бои, които са с натурални съставки и естествени багрила и са напълно безопасни за употреба от деца, включително да бъдат опитвани на вкус. Знаеме, че малките човечета задължително проверяват през устата си абсолютно всичко. Така че е много важно да подбираме такъв тип играчки, което важи и за самите мебели. За щастие, на нашия пазар все по-често могат да се намерят брандове, които да полагат такива грижи към своите продукти и техните ползватели. Ако искате да направите една екологична среда, която е здравословна и нетоксична, и сте родител, следете ни, защото много скоро ще споделим повече как да го направите сами. Подготвяме едно събитие, което и за нас ще бъде много вълнуващо. Благодарим!